Здравейте хора, продължаваме Angry Birds. Опа. Sorry. Опет вас. 10. Ох, sorry. Сега, тук където не може. Продължаваме. Не мога да го мина. Няма игра. Това много ми е трудно. О, мага, не видяхте ли какво става? Ой. О, фак. Oh yeah. Да. Ох. Вот такая наука. Тихо, таблетчина баба. Ох, ужас. Не! Fucking idiot. Holy fuck. Няма да взирая. Holy fuck. Какво натиснах? Какво става, бе? Айде, бе. Yes! Дайте. Е. О, е. Дайте. Какво? Чакай малко. О, фак. Ой, фак. Шит. Ти що все надолу? Еми, това в мен е крал хора.